Нямахме ток няколко часа и бяхме под много сериозно напрежение. Не знаехме всъщност, бяхме на косъм да отменим снимачния ден, защото трябваше да дадем много пари за сериозен агрегат, защото в това студио, в което сме в момента, имаме нужда от много ток. Но, слава Богу, хората, от които зависи, ремонтираха проблема и сега имаме ток и действаме под пълна пара. 16 жени от различна порода, 16 жени с отлична природа, 16 поршета ме чакат на двора, но с теб ще си тръгнем от тук на мотора. Не мога да знам, с кой си когато ме няма, обаче със сигурно знам, че никой не може да ти даре това, дето аз ще ти дам. Защото мириша на бъдеще, казват ми, че съм... Здравейте, аз съм Константин, правим декор за клипът на Павел Венци Венц и Дара. В момента се опитваме да изработим два обекта, един от които е кратер, върху който Дара ще пее във видеото. Здравейте, Дара! Здравейте, приятели, аз съм Дара и в момента се намираме на смачната площадка на нашия клип. Моята обща песен с папката е Венци. Това се казва Хотел 5 звезди. Направихме песента Хотел 5 звезди, когато бяхме на Sunrising Camp с тях двамата и Пламен и Иво в Белинград, в хотел Арте. Така направихме 5 звезди, защото Арте е уникален хотел. Отидохме цялото студио, цялата техника, микрофони, колони, компютри, всичко. И 5 дни нон-стоп само музика, 2 дни нон-стоп само джакузи. В края на краищата излезна много музика, част от която е парчето, което снимаме днес. Екипа е много сериозен, супер много хора, много сериозна техника, някакви крана дете се разтеглят, стават 60 метра. Риска при мен по-висок от хазарта. Твоята чака по нощница, докато лъжеш, че още си в офиса. Не мога да знам, с кой си когато ме няма, обаче със сигурно знам, че никой не може да ти даре това, дето аз ще ти дам. Защото мириша на... Към нея! Повече от моите песни са направени от папката и Венци и съм работил с тях много дълго време в екип с тях, имаме много проекти, които са изарени. 16 жени от различна порода, 16 жени с отлична природа, 16 поршета ме чакат на двора, но с теб ще си тръгнем от тук на мотора. Не мога да знам, с кой си когато ме няма, обаче със сигурно знам, че никой не може да ти даре това, дето аз ще ти дам. Защото мириша на бъдеще, казват ми, че съм голям. Удари шестица от тото, когато ми легна в леглото. 5 звездни вечери, 5 звезди за 5 мръсния вери. 5 звездни мадари. След 15 часа ужасточени снимки, вярвам, че сме направили кадрите на живота си. Работа с Bash Motion и с неговия екип беше изключително удоволствие и голям купон ще го видите направо, когато видите и видеото. Поръчвам си те рум сервис. Добре дошла в хотел 5 звезди. 5 звезди.